О, приятелю, наистина май сгафих. Какво стана? Исках да сваля една мадама, обаче стана провал в акцията. Не се притеснявай, има колко случаи. Какво стана? Ами ходих при тази мадама, отяде, след като ми каза къде живее. Най-напред отидах към 2 след обед, звъннах на звънеца и какво мислиш? Отвътре веднага дебел мъжки глас ми каза да изчезвам. Веднага се тръгнах. Кофти! След това пак реших да отида. Преодолях някои вътрешни неща. Беше към 4 след обяд. И пак звъннах, обаче пак същия дебел глас повтори да изчезна. И аз пак се тръгнах. Не ми стана никак идеално добре да сядам, да се занимавам с разни. Кофти! А най-накрая, вече към 6 вечерта, събрах кураж и реших да чакам пък каквото ще да става. И какво мислиш? След второто позвъняване вратата се отвори и се показа моята мадама. Изгледа ме и ме попита какво искам. Казах и, че преди това 2 пъти съм идвал да я търся, но някакъв мъж с дебел глас ме е гонил преди още да отвори вратата. А тя ми каза, че имала един папагал в коридора, който е научил обичайните реплики на съпруга ми. Това малко ме обнадежди, ама нали знаеш как все не ни върви. След като замълча, нашата мадама взе, че ми предупреди да се тръгвам, защото след малко наистина ще да се върне нейния. Естествено, отново изчезнах. Тръгнах се.